Здравейте, аз съм Ясен Георгиев и продължаваме, мисля, че с 10-тият урок от серията за PHP REST Framework. Извинете ме. Сега, ще правим връщането на грешки. Примерно в момента ни хвърля някакъв exception, обаче вместо да ни връща статус HTTP статус 200, тя ни върне примерно 500 или 400 или 4 и така нататък. Но за целта нека първо да минем през всички exception-и и им зададем error code. Проверим. Примерно това ще бъде error code, мисля, че 500 е най-добре да го сложим. Следващото също ще бъде 500. 500 е error code за грешка някъде в сървъра. И така, примерно, ето тук ще бъде 503, да кажем. Тук е къде имаме в раутинга, трябва да имаме някъде. Application class plus one file, например, това вече трябва да бъде 404 и нека така, да, 404. Ето това метод notAllowed, мисля, че беше 405 error code. Тези грешки ги взимам, има си пак една табличка HTTP codes, мисля, че се казваше, напишете в Google, Wikipedia, мисля, че в Wikipedia ги бяха описали доста подробно. И те са там и всъщност това пак ви казвам, това са стандартизирани, цифри. И така, но ако искате да бъдат някакви ваши, също можете да ги използвате. Не го препоръчвам особено, но ако искате, можете. Та, ето примерно, 404 е not found, заявеният ресурс не беше намерен, но може да бъде наличен отново в бъдеще, бла бла бла, метод notAllowed не се приема и така нататък. Ето тук тези трябва да ги видите, полезна е статията и така. Другаде exception, нека да видим къде имаме. Project, routing, видяхме. Exception handler няма смисъл да имаме. И в output, предполагам, трябва да има. То задължително тук някъде трябва да има. Клас, кой си not found. Ето тук обаче можем да се сложим грешка на 500, ами в момента видим. Мисля, че 400 конфликт. Всъщност проверяваме дали ето това някъде съществува, дали е бутнато. Но то, тъй като там пък не е заредено на още такова, там няма никакво значение, нека се остане 500. Това си бъде примерно за рендирането също да бъде 500. Така че мисля, че това си имаш някаква точна грешка. Я да видим, bad gateway. Да. Грешка 500, интернал сервер, и най-добре това да си връщаме. И общо взето сме готови в аутолодинга, мисля, че също имаше някакви. Namespace is already registered. Namespace application was not found. И така. Class was not found. И мисля, че сме готови с тези грешки. Ето сега, примерно, ако искаме да заредим админ, наклона на юзър, наклона на 1.json, ще си ни върне някаква грешка. Тоест, то самият е, ето тази променлива, си ни връща error code, който сме подали. Ще направим по дефолт, ако не сме подали, да се връща 500, но в всяка случай сме подали. И казваме примерно error code. Или нека то си има примерно градена функция HTTP response code, в която казваме, ще сега върним error, т.е. error, ето така, get code, ако го има, нали връщаш него. В противен случай ми връщаш 500.
И ето сега, примерно, ако пуснем това десориентиране, ето какво ще стане. Ще си го покаже това и ще си върне грешка 500. Ама защо е 500, бе? Трябва да е 404 това. Ето видим. Някъде тук сме го сменили. Клас в аутолоудъра. Ами да, ето тук си го сменим. 4. Ето сега вече трябва да се върне грешка 404 not found. Ако пък примерно имаме users на колена на JSON, ще се ни върне в 200. Примерно ако искаме някакъв друг ресурс, който не съществува да достъпим, ще се ни върне пак 404. Добре. Какво правим? Метод not allowed. Примерно, вижте сега, ето, тук искаме да достъпим с някакъв ресурс, който не съществува. Нека mrest, ето тук да пуснем нашия дебъгер, който бяхме конфигурирали някъде в предишните VTA. Script.php да го редактираме. Ето така. Тя прави delete заявка, нека да видим. Малко ще помисли. Нека да си връщаме данните в JSON и след това да ги JSON hold и ги връщаме директно в масив данните. Ами, сега, ако бях написал малко по-правилно JSON decode. Връщат си. Коя ли да е? Нали това беше функцията? Curl response. Delete all users. Invalid route output. Нека да бъде get, че това delete не го бяхме направили. Не връща правилен респонс. Ето. Сега. Връщат си ни масив. Get user 1. Обаче, примерно, ако искаме да направим с някаква къстъм заявка, нека да видим как става. Отворим това и просто проверим post put. Ето, примерно, patch, ако направим. Тъй като го нямаме имплементирано, ще си ни върне някаква грешка, метод или кой си не е разрешен, бла бла бла. Сега, ако искаме, примерно, да видим Apple Girl, да видим Error Code, как се казваш? Някъде отгоре ги имплементираш. Ето да, Error Code. Сега ще си ни бъде в грешка 405. Обаче заредим някакъв ресурс, който съществува, къде не би трябвало нищо да се появи. И така. И всъщност, да ви кажа честно, мисля, че и с Exception Handler сме готови. Щом в зависимост от това потребителя в какъв резултат иска да ги получи и получава, значи сме готови и с тази част. И така, до скоро. И така.